Здравейте всички, добре дошли. Днес ще сглобим новата ни конфигурация с SMC видеокарта, процесор i9, 14 генерация, 32 RAM на 7200 МHz скорост, 1 TB NVMe на 7300 скорост, 850 W захранване, кутия Cougar, водно охлаждане Asus Prime, дъно на Asus Prime Z790, брутално дъно. Няма търпение, всичко започне да сглавяме. Така че, между другото, всичко се случва за вас. Гледам повече време да отделям да качвам, да забавляваме. Ако може да се събираме в Discord, да разцъкваме заедно. Да се радвам много. Та, директно да започваме. Това видео ще стане бая дългичко, но ми е се тая. То си е мое. Не знам откъде започваме. Директно кутията. Тая кутия е гигантска. Гигантска. Почваме с какво почваме? С дъното. Трябва да го разглобим. Малко първобитно ще стане това видео, но какво да направя? Да, нямам толкова техника. Това би трябвало да се вижда по-добре. Вадим си дъното. Дъното е брутално. Право, не знам какво да кажа. Добре, вадим го внимателно. Ходяме вътре, имаме си кабелчета. Опа. Тая кутия. Само комшиите ще разберат за нея. Като блюсна. И два пъти. Хубаво да си оставим дъното. За да не изкрием някой пин. Аз всъщност имам ръкавици, защо не ги ползвам? Нали така го правят професионалистите, по-професионално. Ето вече аз имам ръкавици. Добре, това не е дъното. Ама че е яко. Добре. Тиката. Дали ще мога да се вижда, ама. Добре, къде са ни пиновете? Имаме два долу. То директно ни е подготвено всъщност. Имаме ли болчета за него? Ако нямаме болчета, се разплача. Момента на истината е тука. Виждам. Опа! Всичко е тука, бе. Те хората са го измислили. Не ходиш да си купиш болчета от магазина. Добре. Имаме свински опашки. Пая болчета. Слагаме си дъното. Тия кабели нещо ми се струват, ще опира дъното. Вземем си дъното. Нямаме ли? А не, то няма, то е с... Колко яко пасна! Перфектно. Така. Монтираме всичките болчета на дъното едно по едно. Започваме да монтираме всичко. Доста ми е сложно, като няма хуй камери и такива щурки.
Като гледам, че трябва сигурно сложа много кутия, поне тук искам права така да се види. Аз па много кутия. Приставка за видеокарта. Още на болче остана. Готови сме с болчета на дъното. Мисля да монтираме NVMe първо. 1 терабайт Western Digital. Смятам да го сложа в средата, понеже ще е под видеокартата. Да, трябва да махнем и... Ето го NVMe. Western Digital. Горе-долу сметнах, че това е приличен цена-качество. От този му махаме плътнението на охлаждането. Айде бе. Оп. Термошавката мога да охлажда. Има по-хубава проводимост. Добре. Поставихме и NVMe-а. Малко хамалско. Опа. Махаме я тази пластина ни трябва. И е време да поставим не кое да е, а процесора. Това не е процесора. i9 14900 Coffee Lake. Добре. Параме го. Го взимаме внимателно. Никога не се натиска процесор отгоре. Просто си поставяте пластината. Това е. Никакви натиски повече. То самото се притиска. Достатъчно. Направо се изпотих. Време е да поставим захранването. Се маха ли? Уоу! Това е авиона магнит. Тук всичко е подвижно. Така, захранването ни е тук. Отварям го. Вадя всичко от него. Хвърляме, тропаме. MCI shoutout. Така че не виждам къде е так. Може би напред взема по-силно захранване, но за сега смятам, че и това ще свърши работа. Така че няма драма. Почваме да завиваме болчета на това захранване. Малко е като ASMR това видео. За всички, само да знаете, че аз не съм професионалист, но не ми е първи или последен компютър, който съм сглобил. Така че надявам всичко да е как трябва.
Така, тук ще ни диша, нагоре ще ни диша захранването. Кабелите. Чисто бели кабели. Имаме тук болчета, ни трябва да се виси. Много готина кутийка. 4 пинов, трябва ни за видеокарта, трябва ни за 2 по 8. Ето го, 24 пиновия ни. Вадим го. Ето. Така, включваме и това тук. Това не е за тук. Включваме това. Това е CPU. Аха. Измислено. Малко са грозни тия кабели. Може с тях да сме. Но не така. Две по 8. 2 по 8 ни трябва за дъното. 2 по 8. На 8. 2 8. А за видеокарта ще имаме ли? Супер. Другите не ни трябват. Параме си кабелонките. Не знам как ще стане това видео, надявам се да стане нека си. Преди тия кабели да си ми монтирали, ще монтирам най-тежката част за мен е, а именно водното охлаждане. Първ път ще монтирам такова нещо, съм супер притеснен най-много заради него. Супер притеснен. Водното охлаждане аз с Prime.
Добре, отвори го някакси. Деляме му майко. Това е малко по-простено. Всъщност не е това, което от оп. Но. Това, което мисля. Добре. Внимателно. Трябва да го винтя. Тук си има термопаста. Между другото много яко почва да става изделие. Това ето ни е рамта. Първата плочка рам. Конектори. Да ползваме ето тази джаджа, която разпределя всичките. Ето тук е бомба с... Там си повече. Хвърляме по земята. Кой ще чисти аз. Това е на Arctic. Това нещо ще ни послужи да свърза всичките RGB перки на едно, за да може да не има много кабели вътре. В същия момент да не е пълна лудница и картата. MCI. Видеокарта е бая огромна. Даваме си както трябва. Махаме си лепки. Перки на всички цел.
Бая е готино. Имаме вътре в кутията. Имаме един подпирач и един преходник. 8 пина към 2. Стракване. Второ стракване. Него и нашия подпирач на MCI. Смятам, че е време да направим тестов. Смятам, че всичко съм свързал. Втори старт. По-добре. Е 10 от 10. Много съм изморен вече. Време е да свържем мониторите, да почнем да преинсталираме и да видим стане готов. Да му намеря място до тези тука. И така, връщаме след секунди. Доста тегаво беше, но успяхме да го сглобим този танк. Може би, не знам, най-тегаво ми беше с водното охлаждане, но като цяло не е кой знае какво, просто слага се като въздушното, не е кой знае какво. Но се получи доста готино. Така че очаквайте втория епизод с тестване. Ще го свържа с Capture карта. Надявам се да стане как трябва. И така. Беше ми приятно. Ако видеото е харесало, може да се абонирате, да коментирате. Дайте мнение какво мислите за конфигурацията. Очаквайте втория епизод с бенчмаркове на тези части. И така. Виждане в следващото видео. Аз бях Дивака. Чао, чао!